кучо. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, искам да ви питам нещо. За хората, които се интересуват от футбол, днес е финалът на FA Cup. Според вас, кой ще спечели, Манчестър Юнайтед или Манчестър Сити? Напишете ми долу в коментарите. И като започнах с това, искам да благодаря и на партньорите ми от WinBet за това, че ми предоставят моят промокод HEX в техният сайт. Използвайки него, получавате първоначален бонус до 100%, който може да достигне до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Тези бонуси важат само ако не сте депозирали или акаунтът ви е нов. Вие не играете казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието или в пиннатият коментар. И разбира се, ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сиите всеки ден. А сега да видим на какво ще попаднем днес. Поставяме той, от какво бягаме? От кученцето? А, то пич, колко се наплаши от тия кучета? Тогава, който куче се чуди, какво се случва? Да. What the hell? Колелото му се разпадна. Имаш ли проблем с хората, които са от провинцията? Честно да ти кажа, ако това ме питаш, не, нямам проблем с хората от провинцията. Имам проблем с себе си, защото постоянно седя тук в София на тая пейка или на другите. Към Витешка и пеене преслава Градът гори, с коя си ти, лена и ля, лена и ля, лена и ля. Ай, пича, такъв се отдръпва. Всеки с проблемите си, нали? Ги изпусна се отвари, прати жена ти да гледа кога ще светне. Ай, стига, бе. Велико Търново. Айде, let's go! Сине, въпреки че с майка ти бяхме малко скептични, аз не вярвах. Ти успешно успя да завършиш 12-ти клас. Бре! Аз и майка ти работихме усърдно 12 години, за да имаме възможността да изтеглим кредит. 50% лихва. Който да дадем на теб като подарък по случай завършване. Вярвам, че в теб се крие достатъчно интелект, за да не ги изхарчиш за една вечер, айде към 33. А да подсигуриш бъдещето си с тях. Заминаха парите! Дочу, че родителите му и до ден днешен изплащат този кредит. Да, и да. Преди да отида на дискотека. Да, и да, и да. За теб ще пия, да, и да. Нощта ще е прекрасна. Поради тази причина старите хора не трябва да имат телефони. Котка случайно се разхожда и вижда огледало, въй! Маняка се оплаши от себе си. Още малко ще го щупи това огледало. Ама гледайте го как се превърта като някаква нинджа. Прави се на ударен и изведнъж поудява. Когато блузата е много мръсна за шкафа, но твърде чиста за пране, нейното място е... Стол! Олда! Стол! Разбира се. Стол. И после като мине някой да ти се скара, що дрехите си на стола, ходи му обяснявай. Штрак, штрак, штрак. Е, браво бе! Сега ще му паднат панталоните, нали? А! А! Е, не! Това беше гадно! Как да обясня за застрахователя, че го взел ми надра колата? Махни се! Не! Еми, с това видео! А, то каското е изтекло. Знам, че е хубава. Ясно. Еми... Махни се! Салам алейкум! Когато си толкова пиян, че вече не разбираш коя е на масата. Здраве! И Рекси! Айде, Рекси, на здраве! Кво става, Криска? А, нищо, добре, да долея малко масло. Малко! Е, какъв този варел? Абе, ще го взема с мен, защото чекол към морето, да мога да ми стигне. Е, ще ти стигне ли? Честно е така, до Стара Загора със сигурност ще стигне. Там ще го напълна и към морето газ. Какво става, Криска? Абе, нищо добре. Вместо багаж масло ще мъкне. Аз съм питбул и се лигавя. Нощем спинкам между двама. Шунчица да стига, друго куче да не има. Мама да не гушка, тати да ме гали. Аз съм Симба и съм цар, тати към не бие тапанар. Аз съм питбул и се... Е, не, финалът беше брутален. Жаба! Как мога да я пипаш? Мале горкото дете! Мале горкото дете! I don't want him! No! А... Get
Майко мила. Това ако беше момиче... Да, ей, това ще се случи от самото начало. А, не мога да го гледам. Не съм чак толкова гнуслив, обаче жаба. Нормален ден в младост. Заповядай, аз съм хостеста. Тя ще да кажа вашата презентация. Драго. Благодаря. Задъра. Smooth criminal. Бос пич, как не се е задушил вътре? What the fuck? Ще се получи ли? Не. Здравейте, искам да ви покажа едно явление, за което всички знаем. Шахта. Оу! Вода. То малко се оттепа. 90% от местата в България са така шахтите. Най-високата точка. Шахтата е най-сухото място. Да. Здравейте, искам да ви покажа едно явление за... От добре направените пъдеща. Allow me. Е, това и да искам, не мога да направя. Съжалявам за хората, които ядат в този момент. Блокираме навсякъде, ама аз си нека апартамент на дневния. Чуваш ли не сака моя, от Германия ти говоря. Когато приятелят ти е ядосан, разполага с хелкат. Дай му газ! А така! Can I talk? Не, не можеш да говориш. Why are you mad? Пита го дали е ядосан. Why are you mad? И защо? Why are you mad? Пича обаче наистина е много ядосан. You're gonna break your car again for like the 10th time. Go ahead! 10 пъти я е чупил. Stop! You're gonna break the car! Пича обаче и той си друса главата. Pull over, let me drive you. Дей го. Опа. Хер, айде да ни помагаш. С видеото, какво ще кажеш? После защо я лупах от такива животни? Гледайте какво могат да ми причинят. Ужас! Не. Хера! Ай, живни малко, бе! Ей, заспал, чо! Хера! Хора, то моето куче само спи. Кажи здрасти на хората. Ехо! Ей! Няма. Мързела я е налегнал тежко. То не я е пускал, ако трябва да съм честен. Гледайте каква мишка е. Нили? Кучо. Няма, то няма да направи нищо интересно. Тя като плюшена играчка. Стой сега тука. Не мърдай. Стой в мене, а така. Колко много е много извъртено в секса, обаче примерно да ти плюят в устата, да ти се изпекат на лицето. Еми, не, ако на човека му е приятно, не е много извъртено. Да. За мен може да е извъртено, за теб може да не е. Били пешков на някои устата? Не. Не, мисля, да, че е готин. Ако правиш секс с Бер Грюс, може да се изкепи. Колко много е много... Има ги някакви такива луди хора. Състезание. Ако четвъртия измести третия, то на кое място е четвъртия? Ако третия измести четвъртия. Ако четвъртия измести третия, на кое място е четвъртия? Висша математика. Ако четвърти измести третия. Да. Не знам, това ми звучи много сложно, но рано не. Не. Четвърти измести третия. Четвърти на кое място ще бъде? Не, обратно. Ако четвърти измести третия. Не знам, но четвърто. Не, брат, четвърти измества третия, т.е. четвъртия става трети. Хората бъдват. Е, четвърти, ако измести трети става... Не, я пак не знае въпроса. Ако четвърти... На състезание, формула е. Да, ако четвърти измести трети, четвърти става трети, а трети става четвърти. Браво, беше, нищо. Браво, ей, благодаря. На състезание, ако четвъртия измести трети... Тикнала е винаги моята врата да е затворена и тука много не изседи. Никога повече няма да спиш на дясната си страна след това видео. Когато спиш на своята лава страна, стомахът и стомашните сокове остават по-ниско от хранопровода. Така имаме по-малко киселини и проблеми при храносмилането. Освен това, намаляваме напрежението върху гърба. Спането на лявата страна е идеално за бременните жени, защото в тази позиция сърцето изпомпва кръвта по-ефективно и облекчава натиска върху черния дроб. Ако имаш проблеми с хъркането, също е добре да спиш на лявата страна. Когато спим по гръб, носните пътища... Чакай малко, аз така или иначе като се замисля,
ми е по-удобно да си спя на лявата страна, така че не върмайн. Често се затварят, което води до хъркане. А според изследване от 2003 година, спането на дясната страна е полезно при хора с сърдечни проблеми. Защото така се намалява напрежението върху сърцето, което се намира отляво. Ако искаш да се чувстваш по-добре и зареден с енергия, последвай ме. Абе, едва ли това нещо ми помогне да се почувствам по-добре? Ама да, ще видим в бъдеще на какви твои видеа ще попадам. Балканска сватба. Ай, той пиче пред припадък. Пейте го, като някой зомби. Клетно. Оста, оле. Ай, бащата на булката го е бая ступал. Или някой друг. Добре, де. Горща котка. Коя да прави самопризнания. 5:25 часа, влака спука гума и не мога да се прибера. Машиниста скача на бой. Абе колега, what? Какво става с този влак? Как може така да спреш на средата? Не мога да премина. До сега съм свирил. Искам да се прибирам. Какво се случи? Какво си спукал гума? Абе не е лошо. Беги, беги, че тази бухалка ще я изядеш. Абе не е лошо, бе. Свобода на полицията. Я, Рекси! Ма Рекси се засили! Хей, как се разбягаха! Вой, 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 вой! Беги! Утрепа се! Да. Всяко момче, което вземеш номера в рамките на 5 минути, печелиш по 5 лева. Правим. Твоето време започва да тече сега. Може ли номера ти так да ми дадеш? Ще вземе. Малко да. 6-3-5-6. Дали можеш да ми дадеш номера ти? 0-8-8-4. Ще ви взема останалия бюджет. 0-8-9. Дали можеш да питаме за номера ти? Телефонния номер. 0-8-7-6. Искам следващия номер да вземеш с пикап лайн, като им кажеш много си сладък. Здравей, много си сладък. Може ли номера ти? Не. Може ли номера ти? Номера аз нямам, за съжаление. Не съм контактен човек. Времето е пари, давай, давай, времето е пари. Може ли номера ти? 20 секунди бързо, за да вземеш 25 лева бързо. Един отказа ти нямаше телефон. Ти за изгода го правиш, 25 лева да вземеш. Еми, 10 секунди имаш, давай, даме ти шанс с още един човек. Аз ти казвам, това ще да ви казвам. Can I have your number? My number? Yeah. Yes, we got to drink wine together. Взе 4 телефонни номера и печелиш 20 лева от gepime.com. Ето, заповядай. Така че ако вие искате да спечелите 10 лева, айде. Или пък момичето ви черпи. Да. Всяко... Той е малко от по-OG сайтовете за ам. Такива неща. Ой, той. Ой, как блисна! Ой, тази кола как изобщо запали? Намалих пиенето. Имах 5 литра ракия, сега имам 2. Намалих пиенето. Стабилно го е намалил. Имах 5 литра ракия. Десен мигач наляво, а така удари джандата в бордюра. Това май е украински номер. Остам така. Пич, какво си направил ти, бе? Твърде много GTA. Всяка вечер четем книги, детето е на 4 години, вече познава българската азбука. А, Б, В, З, Х, Н, В, С. Всяка вечер четем книги, детето... Майка ми, когато се опитва да ме похвали и ти се провалиш. Човек го спира полиция. Добър ден, добър ден. Защо ви е спирането? Карате с превишена скорост, карате с 80 в участък, който трябва да се кара с 50. Ясно. Човек кара нещо подобно, карах с 60. Съвсем леко съм превишил. Жена му казва, не е верно, караше с 90. Той казва, млъкни бе, тихо сега. Полицая казва, окей, добре да приемаме, че не сме ви засекли правилно, а не ви работят светлините. Кои светлини? Мигача. Той са изгорел. И жена му, да, от 3 месеца караш без мигач, нали те гледам. И човека вече почва да се изнервя лошо. Полицая казва, добре, окей, може да ви е сега изгорел мигача, но карате и без колан. И човек казва, аз го свалих, като ме спрехте, да не ме стиска. И жена му каза, да, аз как те познавам, ти колан не си слагал. И той е напсувал накрая човек. Полицая пита жената, госпожо, мъжа ви винаги ли се държи, така за вас? И тя казва, не, само когато е пил. Един човек го спира полиция. Добър ден, добър ден. Тази му е била бая ядосана. Do you speak British English? Не. American. Brother, I don't speak British English or... American English, I speak Balkan English. Balkan English, the best English. You need to learn Balkan English is the best. Do you speak? Ти си им го. Um,
пича си прави сутрешното кардио на терасата. Колко ли време ще му отнеме, докато се прибие? Знаеш как се наричат курви динозаври? Ява ми го заври. Две бундинки се възват на една килосмицата. Изпокали гума. Слизат. Едната вика, кома, гума ли спука? Не, само отдолу спадна. What? Кво е това, бе? Ай, той ще разпадне! Боже господи! За 5 години в това средно образование научих, че висшето не става за нищо. Да. В средното образование научих, че висшето не става за нищо. Да. За 5 години... Браво! В... Кво става тук? Оправи тази жена, бе! Олелей! Мала крекси! Влязва ми в колата той! Ами хора, до тук ще приключваме за днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!